И да не са прекалено разтерени. Не трябва да има загниващи ли? Ами крайчетата, виж сега, примерно, как тук е... Виж ли самото крайче е кафяво и такова. До живо месо. Чупено. Само това обаче. Всички корени. Всички задължително. Ами да не... Да, да не са, просто... Нали това има условия за загниване. Потър, ножи. Аз мислех, че яко се окълцват. Ами аз по-яко да какъв като си. Например сега отрязах, вътре имаше гнило и режа пак, докато стигнеш хубаво. Виж тук как вътре още гнило. И ще окълцам докато го скълцам. Добре ми се отрази обаче, че ги вкарахме в легена с нощи. Как? Трудят ми се някакви напити такива. Освежени.